Здравейте, приятели! Днес ще приготвим домашен пилешки салам в чаши. Ето, погледнете колко добре изглежда. Няма никакви консерванти, няма никакви добавки, които има в купешките салами. И за тази рецепта ми трябва половин кило пилешко филе, едно яйце, 350 грама прясно мляко, и следните подправки: 5 скелитки чесън, 2 чайни лъжички сол, половин чайна лъжичка захар, половин чайна лъжичка черен пипер, 1/3 чайна лъжичка смлян кориандър, 1 чайна лъжичка червен пипер и 2 супени лъжици царевично нишесте. Обикновено царевично нишесте, има го навсякъде. И също така ще ни трябва блендер или чопър, в който да смелим всичките съставки. Слагам ситно нарязаното месо, добавям чесъна и започвам да меля месото. Постепенно добавям и прясното мляко в купата на блендера. Щупвам тук и яйцето и отново всичко добре смилам. И погледнете, ето такава пухкава, красива, бяла смес се получава. И вече можем да добавим всичките подправки и нишестието. Отново добре разбъркваме, сместа ни е готова. Вижте как изглежда. Станала е малко по-розова, това е от червения пипер. И сега подготвяме чашки, големи чаши за чай. Намазвам отвътре добре с олио и прехвърлям подготвената смес в чашите. Оставете отгоре един пръст, чашите да не бъдат много пълни, защото леко ще си подуе сместа при готвенето. И на дъното на голяма тенджера слагам една кърпа, слагам в тенджерата чашите. Пълня с вода, някъде до половината на чашите трябва да е нивото на водата, и слагам на котлона това да се вари. След като заври, варя 40 минутки, след 40 минутки намалям котлона, затварям капака и варя още 10 минутки. Вижте как се е подула сместа в чашите, но след като изгасим котлона и се охлади, сместа отново ще спадне. Ето. И сега, като обърнете чашите, много лесно излиза готовия салам пилешки от чашите. Погледнете как изглежда и може да си го увиете и да го приберете в хладилника. Аз го вивам в фолио или слагам в малка кутия. Прибирам в хладилника. Чудесен е за закуска. Много вкусен, нежен. И може да го давате също така и на децата. Естествено, тогава сложете по-малко черен пипер. И ако решите да приготвите такъв салам вкъщи, аз ще оставя, както винаги, всички продукти и техните количества долу в описанието към това видео. А вас ви каня още на мой канал. Заповядайте, абонирайте се за него, оставяйте вашите коментари, лайкови. На мен винаги ми е много приятно. Казвам ви сега до скоро и до следващи вкусни рецепти заедно.